Отборът на Монтана допусна първата домакинска загуба и общо трета в турнира на Адриатическата лига. Пред едва 200 зрители в зала Младост, възпитаничките на треньора Стефан Михайлов отстъпиха с 71-77 на Партизан Белград. Срещата бе от 8-я кръг в група Б, а след него домакините слязаха на трето място в класирането с 13 точки. Гостите започнаха по-добре матча, спечелиха първата част с 21-15, като разликата от 6 точки се запази до края. Последните минути бяха инфарктни. С кош на Сара Бут в 34-та минута преднината на Партизан бе сведена само до 2 точки, 56-58. Домакините обаче сякаш нямаха решение, а и сила за обрат. Американката Сара Бут завърши с дабл-дабл за Монтана, 19 точки и 10 борби. За Партизан Марияна Божович отбеляза 32 точки и към тях добави 8 борби и 6 асистенции. Неприятна загуба. Надиграха по-концентрирано от първата минута. Ние като че ли издадахме малко на разходка през първото по време и така доста леко и доста лежерно така пропускахме някои ситуации. Взимаха ни много борби в нападение, което им даде преднина от 6 точки на по времето. Предния мач ни взимаха 21, трябва да викаме в съблеканата да обясняваме, че не трябва да се взимат борби в нападение, да почне да се водят. След това играхме добре, лоши решения в защита. Борба в нападение ни взимаха, получихме тройка. Лоши смени в защита срещу Бойович, която вкара още две тройки. Първата тройка, която беше нали, малко и късмет имаше. На 13 декември монтанченки гостуват в Загреб на шампиона на Хърватия Медвешчек.